Представете си, че попадате на видео, в което се вижда как жена в безсъзнание е сексуално тормозена от непознат мъж. По обстановката на видеото разбирате, че това всъщност е вашата спалня, а че тази жена в безсъзнание сте вие и че този, който снима, е собственият ви съпруг. Звучи като от филм на ужасите, нали? Но не е. Това е истинската и реална история на Джисел Пелико. Здравейте на всички, как сте днес? Аз съм Силвия, за тези, които не ме познавате, и започваме първото видео в този канал силно. Силно е. Този случай ме накара да остана с отворена уста, да настръхна цялата и да си помисля какво се случва с този свят. Какви хора има по този свят и въобще познаваме ли хората около нас. Но преди да продължим с този случай, ви каня да се абонирате за този канал, да ми коментирате нещичко, да ми коментирате след като изгледате този клип, да ми кажете как ви се е сторил цялото това нещо, да ми дадете по един палец нагоре, защото така ми помагате, и разбира се, споделете това видео с ваши близки приятели, за да разберат за тази ужасяваща история. И така, да започваме с историята. Кои са Джисел Пелико и Доминик Пелико? Доминик и Джисел Пелико са женени от цели 50 години, имат 3 деца и 7 внука. Те са живеели в малко населено местенце, наречено Мазан, в югоизточна Франция. Ходили са на почивки, прекарвали са време заедно, живота им е бил обикновен и щастлив. Джисел се е чувствала щастлива и удовлетворена жена от нейния живот. Тя е смятала, че Доминик е бил грижовен баща на децата й, любящ дядо на внуците й и перфектен съпруг, който тя е имала. Джисел и Доминик са прекарвали много време заедно с техните деца и внуци, и поради тази причина децата й започнали да виждат в нея, че тя започва да забравя много неща, започнала да има загуба на памет. Тя не е помнила цели дни е забравила какво й се е случвало, започнала е да губи тегло, започнала е да губи коса, изглеждала е винаги пребледняла, уморена. Ежедневието й започва да бъде много по-трудно заради тези симптоми и децата я насърчили да отиде на доктори да си направи изследвания. Джисел е посетила много различни лекари, като невролози, ендокринолози, също така и гинеколози. Защото много пъти се е събуждала сутрин с болки в интимната част, без да има никакво обяснение. Всички тези лекари не са могли да открият нищо притеснително в Джисел и са й казали, че просто трябва повече да си почива и да премахне стреса, така да кажем, от живота си, защото няма нищо притеснително в нейните изследвания и тя изглеждала напълно здрав човек. Тя дори е започнала да си мисли, че може би има ранни симптоми на Алцхаймер, тъй като не е помнила цели дни от живота си. Цели дни. Това е да не си спомняш нищичко от какво ти се е случило оня ден или миналата седмица, и това е наистина притеснително. Всичко това, което и се случва, обаче ще добие смисъл, и то не само смисъл. Ще преобърне живота и на 180 градуса, когато разбере истината зад всичко това. През септември 2020 година, тогава Доминик Пелико е бил на 67 години и е хванат, арестуван в един супермаркет в град Карпентрас, защото е снимал под полите на непознати жени в супермаркета. Тези жени веднага съобщили на охраната и охраната се обадила на полицията, тъй като това, което е извършвал Доминик Пелико, е съвсем нелегално. Полицията обаче не оставила нещата така. Тя решила не само да арестува Доминик Пелико, ами е искала и да конфискува неговите лаптопи и телефони, за да открият какво друго крие този човек. И тук започва кошмарът. Джисел Пелико е извикана в полицията, защото са открили в лаптопа на мъжа ти много
неприлични и ужасяващи неща, които Джисел била длъжна да знае. Полицаят, който и съобщил тези неща и казал, че това, което има да й казва, е нещо наистина травмиращо, и тогава показал на Джисел цяла папка в компютъра на съпруга ти с заглавието "Злоупотреба", където имало десетки хиляди клипчета и снимки на Джисел, упоена, спяща, беззащитна, докато много непознати мъже се възползвали от безжизненото й тяло, за да я насилят сексуално. Докато самият Доминик Пелико всъщност е снимал всичко това. Изследователите разбрали, че всъщност тези събития се случвали цели 9 години, от 2011 година юли месец до септември 2020 година. Това са 9 години, през които Джисел е била опоявана и тормозена сексуално от непознати мъже, благодарение на нейният любящ съпруг. Изследователите разбират, че става дума за над 80 различни мъже, които са тормозили сексуално Джисел през тези години. Над 80 мъже. 51 мъже от тези 80 или 90 мъже са били обвинени в изнасилване, защото са могли да бъдат идентифицирани. Но останалите 30 все още не са могли да бъдат идентифицирани и поради тази причина все още не са могли да бъдат заловени. И какво да ви кажа? Не си мислете, че тези мъже са били някакви странни хора, да изглеждат по странен начин, да имат някакви странни черти. Те са били най-обикновени мъже, които са имали също семейства, също са имали деца и жена и са били обикновени хора. Започнем от държавни служители, войници, санитари, журналисти, адвокати, шофьори на камиони, общински съветници и така нататък. Това са били съвсем обикновени мъже. Мъже, които са били кумши на някои, били са съпрузи, били са бащи, но всъщност през свободното си време са изнасилвали безпомощната Жизел. А как се е свързвал Доминик с тях? Ето това е още един травмиращ детайл от тази история. Той просто имал профил в сайт за запознанства. Там той е канел тези мъже да се възползват от Жизел, докато тя е била опоена, и те са получавали много стриктни инструкции преди да дойдат в къщата на Жизел. Тези мъже трябва да паркират колите си малко по-далеч от тяхната къща, за да не будят безпокойството, така да кажем, на комшиите. Трябвало да се събличат в кухнята преди да влязат в стаята на Жизел. И също така е било изрично забранено да пушат или да използват всякакъв вид парфюми, защото това е можело да събуди Жизел. Значи Жизел всяка вечер е вечеряла. В храната й са били поставяни различни видове упоителни вещества, които се е карали да спи дълбоко цяла нощ, без да може да се събуди. Тя е била напълно упоена и си мислела, че просто й се доспива и че си ляга до любящия й съпруг, а всъщност тя си е лягала всяка вечер до едно чудовище. Жертвата твърди, че не си спомня абсолютно нищо от тези случки, от тези събития, тъй като била толкова жестоко упоена с толкова големи дози приспивателни вещества, че тя няма абсолютно никакъв спомен от това, което се случва през нощта. Но също така е губила паметта си през деня. Всички тези мъже са били между 27 и 74 годишни мъже. Те твърдят, че са си нямали и на представа, че тази жена е била опоена и че всъщност това, което те са правили, е било изнасилване. Те твърдят, че са си мислили, че това е просто една фантазия на Жизел и на Доминик и че тя се е правила, че спи. Правила се е, че спи и че всъщност това й харесвало. Но кажете ми, кой нормален мъж ще си мисли, че жената просто се прави, че спи, или че това е някаква роля, която играе?
като тази жена е била в пълно безсъзнание. Тя не е могла да издава нито звук, нито да се помръдне сама от само себе си. За да сменят някаква поза, е трябвало да я местят. Кажете ми тогава на кой нормален мъж ще му хрумне, че това всъщност е някаква роля. Те много добре са знаели, че всъщност Джисел е била опоена. Някои от тях са си признали истината. Признали са, че Доминик ги е канил в този сайт за запознанства да се възползват от собствената му жена. И че някои от тях са ходили не само веднъж в къщата на Доминик и Жисел, а са ходили цели 6 пъти. И какво да ви кажа? Ако всичко това ви се струва ужасно, налудничево, болно и като от истински филм на ужасите, нека ви дам още една малка информация. В компютъра на Доминик са открити не само снимки и клипчета на Жисел, не само снимки на хиляди непознати жени, които е снимал, но също така са открити и снимки на собствената му дъщеря, която е била също така в безсъзнание и е била без дрехи. И стигаме до съдебния процес. На Доминик Пелико може да му сложат 20 години затвор, което на мен ми се струва всъщност малко за цялата тази мизерия, която е създал, така да кажем. Струва ми се малко. Започването на съдебния процес е трябвало да се състои този септември 2024 година, обаче Доминик Пелико е влязъл в болница, тъй като е имал някаква инфекция, така да кажем, и изведнъж се е чувствал много зле, така че всичко това се отлага и ще трябва да изчакаме малко за неговата присъда. Но също така искам да кажа, че Доминик е главният извършител, но също така тези 51 мъже, които са задържани, също трябва да си платят за това, което са направили. И да стискаме палци, че останалите 30, които още не са могли да бъдат идентифицирани, също така ще ги заловят по някакъв начин и те да си платят за това, което са извършили. Джисел Пелико още от самото начало не е искала да запази анонимността си, тъй като иска да даде сила на всички жени, които са сексуално тормозени през живота си, да не мълчат. И тя казва много ясно, че срамът трябва да смени страната си. Срамът не трябва да бъде в жертвата, която е тормозена. Срамът трябва да отиде върху насилника. И така, кажете ми вашето мнение по този случай. Кажете ми каква присъда заслужава Доминик Пелико и всички тези останали мъже, които са тормозили Джисел почти цяло десетилетие. Тази жена е била упоявана всяка вечер, докато други мъже са се възползвали от това, че тя е беззащитна и безсилна. Това беше случаят за днес. Надявам се да ви е било интересно. Напишете ми в коментарите какво мислите вие по този въпрос. Ще следим съдебния процес. Надявам се всички тези мъже да си получат заслуженото за цялата болка, която са създали. Не само на Джисел, ами също така и на нейните деца, внуци, които са напълно наясно какво е причинил собствения баща на собствената им майка. Това е травмиращо, тъжно, усещаш безсилие и ярост. Да се надяваме тази жена да бъде силна и да продължи напред, да не чувства страх, да не чувства срам, защото този, който трябва да се срамува, е нейният насилник Доминик Пелико и всички тези 50-80 мъже, които са се възползвали от нея. Напомням ви да се абонирате за този канал, да оставите коментар и да харесате това видео. Споделете го с ваши близки и приятели и ще се видим в следващото видео. Чао!